Мина днеска събитието, обучението, на което предоставих упражненията, които подготвям за книгата. Още не съм получила по-критичната обратна връзка. Едното нещо, което стана е, че много така ритмично преминавахме през упражненията и на много хора им беше трудно да се свържат с емоционалните въпроси в тях за това кратко време. И заедно с това направихме пауза, направихме релиз по въпроси, след това продължихме и мисля, че беше относително добре. Тази част, т.е. мина колкото можа добре да мине. Предстои да попитам някои от участниците за по-конкретна обратна връзка, свързана с самите упражнения, да видя как се чувстват, открили ли са нещо, съгласни ли са, разбрали ли са, не са ли съгласни и така нататък. Макар че не са ми такава представителна извадка и въпреки това има няколко човека, които бих попитала. Днеска не съм писала, но тъй като писах в четвъртък, имах 2 дни, в които да не пиша 300 думи, за да направя упражненията. Един ден беше вчера, ги направих упражненията, днеска ги редактирах и ги приготвих за печат и ги разпечатах и корица направих и така нататък. Така че днеска доста час работих по това, освен това следобеда има часове и събитието. И си представям, че съм се справила добре. Така че 2 дни не съм писала 30 думи, просто не бяха четвъртък и петък, бяха петък и събота. Но всичко е наред, аз се чувствам добре, направила съм упражненията. Сега предстои да рефлектирам да видя как са. Предстои да рефлектирам да видя как седи вече финалното заглавие с подзаглавие, което избрах. Като за последен ден от месеца мога да кажа, че програмата, която сложихме, че до края на месеца да съм измислила заглавие, подзаглавие, да съм измислила как да подходя към сърцевината на книгата, което се чудих дали ще стане и преди няколко дни вече бях стигнала до крайна точка на отчаяние. Всъщност може да се каже, че дори това да не е финалното заглавие, подзаглавие, всъщност вече доста така го усещам като оформено. Почти съм сигурна, че това ще останат. Което е не мога да повярвам. И освен това пиша всеки ден минимум 300, някои дни съм писала по 700 и по 500 думи, така че със сигурност с думите съм напред в графика. Ако изключим днешните 2 дни, които работи главно по упражненията. Така че и това е доста добре. Доста съм доволна. Така че имам поне за 2 дни буфер съм имала в нещата, в количеството думи, които съм писала предишни дни. Така че това е окей. Сега тези думи, че ще паднат наполовина в редакция, сигурно ще паднат, но трябва да бъдат написани като за начало, с което се изправям. Сега не съм сигурна точно какво ще пиша следващите дни. Въпреки това, при положение, че малко повече имам яснота за как да подходя към сърцевината на книгата, имам повече така ентусиазъм и свежест. Днес мина така тежичко. Утре за щастие нямам часове почти никакви. И ще мога и да си почина и да пиша и така.